Здравейте и добре дошли на всички! Ние от ABC Market се радваме, че се присъединихте към нашето живо предаване. С нашите партньори сме ви подготвили на 200 подаръчни кошници, изпълнени с продукти за вашата трапеза и вашия дом. Следващите 5 седмици, всеки вторник, ще бъдем заедно и ще теглим печелившите участници в нашата коледна томбола. За да се включиш следващата седмица, трябва да закупиш продукти на минимална стойност 25 лева от ABC Market и на дубликат от касовата бележка да ни напишеш 2 имена и телефон за връзка. Здравейте, аз съм Габриела. Аз съм Кремена и ние сме тук, за да изтегнем печелившите участници за тази седмица. Преди да започнем, искаме да благодарим на нашите партньори, които ни предоставиха наградите за тази седмица. А те са Местни деликатеси от Актуал, продукти за всяка трапеза от Дероне, здравословни био и веган продукти от Доктор Кескин, букет от здравословни масла, поднесени от Агрос и сладки моменти от Нукрема. И сега, нека не ви караме да чакате повече, а да преминем към победителите. Пригответе се да чуете името си, защото кутиите ни са пълни с печеливши имена и нямаме търпение да видим кои са щастливците тази седмица. И сега, започваме с печелившите от град Балчик и искаме да се извиним предварително, ако произнесем нечие име грешно. Ръд късметли от град Балчик печели кошница на Йон. И това е Сечул. Следващата кошница в Балчик е на Дероне. Нурчин Нуридин. Кошница на доктор Кескин. Снежина Атанасова. И последната кошница за град Балчик е от Йон. И я печели Джунейд. Така, следва да изтеглим победителите за град Генерал Тошево. Първият ни победител е Станка Кирилова. И тя печели кошница от Йон. Стоян Димов, който печели кошница от Агрос. Даниела Николова. Тя печели кошницата на Актуал. И последно за град Тошево, Свилен Колев, който печели кошница на Йон. Време е да изтеглим щастливците от град Добрич. Който от град Добрич ще спечели кошницата на Агрос. И той е Дарина Николова. Следва кошница на Йон. Даринко Бачваров. Кошница на Актуал. Виолета Желязкова. Отново кошница на Актуал. Красимира Колева. Следва кошница на доктор Кескин. Снежина Димитрова. Отново кошница на доктор Кескин. Мария Тодорова. Кошница на Актуал. Павлина Тодорова. Кошница на доктор Кескин. Славина Иванова. Следващата кошница е на Агрос. Георги Николаев. Отново имаме кошница на Агрос. Михаил Петков. Кошница на доктор Кескин. Галина Костадинова. Кошница на Дероне. Елка Кондова. Кошница на Дероне отново. Надя Радева. Кошница на Йон. Кирчо Стефанов. Следва кошница на Агрос, която отива при Атанасова. коя Атанасова ще я разберем по-късно. Следващата кошница е на Агрос. Тодорка Николова. Следва кошница на Йон. Русалия Петрова. Отново кошница на Йон.
Оп. Точно ли го Господинова. Светлокошница на Агрос. Мирослав Русев. Следващата кошница е на Дерони. Стевка Андреева. Кошница на Йон. Мария Танасова. Следващия участник играе за кошница на Агрос. Драгомир Димитров. Кошница на Йон. Светлана Иванова. Кошница на Актуал. Диана Петрова. Кошница на Агрос. Дори Стойкова. Отново кошница на Агрос. Илияна Илиева. Отново имаме кошница на Агрос. Станислав Иванов. Отново кошница на Агрос. Мария Милева. Отново кошница на Агрос. За пореден път. Николай Трифонов. Може би всички останали кошници са на Агрос. Светомира Янкова. Следващата кошница на Дерони. Женя Веселинова. И последната кошница, която ще изтеглим, е отново на Агрос. Бонка Кирова. Честита на всички печеливши. Утре ще се свърша с вас за подробности как и откъде може да получите своите награди. Благодаря на всички за интереса и участието към играта и не забравяйте, че независимо дали сте сред печелилите или не, имате възможност да се включите в томболата до 24 декември. Довиждане от нас, ще ви очакваме следващия вторник по същото време, за да изтегнем следващите късметли. Чао!